Стигнахте до важен обрат. Това коментар за срещата. Ами да. Смея да твърдя, че бяхме по-активния, по-стойностния, по-добрия отбор на терена и заслужено си тръгваме с трите точки. Както преди малко казах, няколко пъти идваме тук в надежда, играем добре и създаваме положения, но накрая си тръгваме с загуба. Много съм щастлив, че днес успяхме да победим отбора на Локомотив. Така, за теб като нападател, тези два гола, особено в такова важно дерби, как ти влияят? Разбира се, голямо облекчение, много важни голове, тъй като за един нападател най-важното е статистиката, головете и съответно да помага на отбора. Тъй, че съм изключително щастлив. След карването на втория гол, минали през главата мисълта за хеттрик или напротив, беше по-концентриран в това просто да спечелите матч? Ами със сигурност мина и даже ако една топка Емо Мартинов ми я взе буквално от главата, надявам се, ако беше дошла до мен да я бях вкарал, разбира се, че ми мина тази мисъл. Въпросът е, че по-важно от всичко са трите точки, защото се откъсваме така, дава ни малко спокойствие и поглеждаме спокойно към седмото място. На почивката имаше ли нещо от Загорчич, което така ви промени, защото доста по-активно заиграхте през втората част? Ами всички съблекаванията, включително и той, бяхме убедени, че ще победим, че ще успеем да обърнем отбора на Локомотив. Просто трябваше да запазим спокойствие и да не прибързваме второто полувреме. Знаехме, че ще имаме своите шансове, така и стана и съответно заслужени три точки. Мерси.